последното нещо. Загубих се отбора с 91 сила, но вече имам друг. 88, ето го. С друг вратар, който по принцип е по-хубав от другия. И това е другия отбор. Загубих го, искам да се направим майтап, че се едно я изтривам при моя приятел, че се надразних. Аз наценах това нещо като Хикс беше, не знам запреди като баща ми, че беше. И така всичко се развали и вече не може да играем. И си включих и таз, нали, да играем всичко отново. И често да кажем, по-хубаво ми е, човек. По-хубаво ми е. Само че нямам интернет малко. Колко имам. Много имам, но викат път, че имам малко. Имам Алжабер, човек. Новата карта на Алжабер. Аз така се бием головете, всички ме знаете. Май. Брат, на то с първото му име, сега като изрежаха 5 букви, е Про. Той за нарочно ли го направи? Само да се пише Про. Само Про да се гледа. О, майко. Ай, бе. Ой, що злата, бе, човек? Много тъпана разказ, като го видях. Имаше само един силен човек, Неста. Той на мен можеше да ми се пада и Гулит, но Бензема ми даде. Не. Аз и като играх и другия път, тогава беше 89. Тогава той пак ми е дал туз. Бензема. Но е много добър. Брат, не може да спориш с силата на Бензема, брат. Са една зана, моята ще изядете. Айде новата карта на Венисиус. Не беше за нойца, но хубав гол. То Неймар ми бие задата ножица и Роналдо, като ги имах. Имам едно видео, но не ми дава да го качим. Сега ще видим дали това ми дава. Ако ми дава човек, сигурно няма да ми повярвате, че имам Роналдо, Меси, Роналдо и Неймар и Роналдиньо, че имах. Ето беше много далеч. Добре, имах Белингъм, това всички го знаете. Белингъм е Халанд, аз махнах Халанд, брат, за Роналдо, човек. Вратара ми е от Ювентус, човек, от Поланд. От как да му познай сами името, брат. Съд се смай, така би ли беше, бе, човек, аз се там некато имена. Добре, няма нищо. Брат, този вратар. 79 сила вратар, човек, виж как би. Айде, Ван Дайк. Айде, Ван Дайк. Ойде, бе, мачкайте, бе. Ван Дайк. Гол с глава. Моя приятел, като му се падна Ван Дайк, човек. Изкръща в целия вход. А точно вчера си я махнах. И приятеля ми се смее, че аз съм му направил по принцип отбора да му е 88. 89 май ли беше, не помня, да, 89. Аз съм му го направил, че иначе той връщаше да си е на 0, човек. Той си слага играчите кае на мира. Бензема си го слага долу, брат. Той няма Бензема, но тес, как се каже? Да, има Греалиш. Греалиш го слага на мястото на Роналдо. Само, че той няма, нали, нападател. Той го слага нападател. Тос, как се казваше, бе? Да, Ван Дайк. Ван Дайк пас напроси го слага и това мястото на Меси, където беше ляво крило си го слага, човек. И така, той така се продължава. Добре, че аз му казах как се прави. Аз отбор за това, брат, си е много силен, ама не ти трябва отбора, трябва ти психика, не ти трябва отбора, трябва ти самия хубаво да играш. Отборът ти хич не е виновен. Виж какво е, виж. Аз бием го вече, имам си психики, човек, аз знам как се играе.
Опа, без да искам да спарим видеото. Майко, какво направи? Пак няма да се вижда, но вижте горе колко на колко сме. Аз съм това... Брат, те са манчета, аз съм другите. Ай, кос. Майко, защо не я копна? Аз точно това исках да я копнем. Но не съм я копнал, защото обърквам се понякога. На всеки е така да се обърква. Айде, излизай пак. Гол. Рад, не можах да му прочетем името на този вратар му. Рането ходя съм тръгнал. Това по принцип е цял матч, просто истински матч. Не са тренировки. Проив. Проив загуби. Нищо, че името ти е Про, но ти загуби човек. Легендата победи. И кой е легендата? Аз съм легендата, много ясно. Yes. Формация място за Бензема. То на кой не ми го дава. Може да изберам още на Ейтас. Още една ли ще ми да? Който помисля човек? Некой? Ой, what the fuck. Скът па 69. 69 пъти да ги натискам. Хора, аз много съм играл. Това само да покоем отбора ми. Това е човек. Защо Варан е там? Той трябва да е тука. Така пари, ти на места по-слаб. Да, често така малко по-хубаво. Питаме го вратара. Сценсни. Не може да му кажем името човек. Сценсни. Това е истински отбор. Вижте какво става. Отбора ми е толкова пари горе. Отбора ми е толкова пари. Честно. Много. Какво друго човек да направим? Тук свободно ли би? Аз съм го направил, бе, да, бе. Втори път искам да влезем и тук. И искам да ми се падне пак този Роналди. Точно той ми се паднал. Тук, брат, може ли Роналдо да ми се падне 82? Не. Тук, брат, само легенди ли са? Не, бе, тук не са само легенди. Може Сон да ми се падне, но... Не, човек. Тук много са хубави човек, често така. Много са ми хубави. Много ме харесва, всичко ме харесва. Само, че да не ми се падне Озевио и Кройф. Не се падне Озевио и Кройф, брат, аз няма място за тех. Тук няма Гулит. Като няма Гулит, а тук ли е Гулит? Не, човек, като няма Гулит, бе. Объркали сме Гуличето. Май трябваше да взема Мейтос. Защо не взех Сулеве, човек? Тук това Ейтос Про. Гледаме и тук ще ви се разреши. Ето Ейтос. По-хубаво като ги слагам, не. То се тук. Етос. Може да ми разреши всичко. Не връщай се на място. Той за тук ли, бе? Хора, това е една секунда видео, човек, ако искате.
Това е хора. Абонирайте се за канала и чао!